Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моята поредица Убийство в сряда. В началото на видеото искам да се извиня, че предната седмица нямаше видео. Просто не можах да успея с времето. Някак си не можах да се структурирам така, че да смогна с всичко. Но ще се постаря това повече да не се повтаря. Днешната история, която искам да ви разкажа, може би ще шокира много от вас, защото става въпрос за момиче, което загубва живота си само на 16 години и то по много брутален начин, без да има много обяснения защо и се е случило това нещо и защо е трябвало да умре само на 16. Историята, която днес реших да ви разкажа, е за Скайлър Нийс. Едно младо момиче, което е изживявала мечтите си, изживявала е тинейджерските си години. Самата тя е родена на 10 февруари 1996 година в Западна Вирджиния, като е единствено дете в семейството на Дейвид и Мери Нийс. Скайлър е описвана като много добро дете, много възпитана, много добре се учила, била отличничка, както в начално училище, така и в гимназията. А мечтата е била да стане адвокат, като всъщност и в свободното си време е работила в заведение за бързо хранене, нещо като Макдоналд. Когато е само на 8 години, Скайлър се запознава и с нейната най-добра приятелка на име Шейла. Шейла е с 4 месеца по-голяма от Скайлър. Тя е доста по-дива, доста по-шумна, но двете стават неразделни още от малки. Шейла е много често на гости при Скайла, семейството я приемат като тяхно дете, като самите те се наричат също и сестри. Когато порастват малко повече, те започват да стават и доста активни в Tinder, Facebook, като качват много снимки, много различни мисли и емоции, които изпитват, като може би всеки един от нас го е правил на така една възраст от 14 нагоре. Така са правили и те. През 2010 година те влизат в гимназията заедно. До този момент те са учили в различни училища. През 2010 започват да учат заедно, като са неразделни. В новия им клас те се запознават и с едно момиче на име Рейчел, която е доста по-срамежлива, доста по-дръпната. На самата Рейчел, Шейла и Скайлър са им много интересни, защото те са доста по-шумни, доста по-различни от нея и тя е много щастлива, когато те я приемат в тяхното приятелство и стават едно трио, едно неразделно трио, което насякъде се вижда заедно. Правят абсолютно всичко заедно, постоянно прекарват свободното си време заедно, ако не са заедно, те си пишат, публикуват в Tinder. Има наистина страшно много снимки на тях трите, страшно много весели моменти, които те така прекарват заедно, купони. Въобще нищо необичайно за едни 15-16 годишни момичета. Тук имам един въпрос. В тинейджерските си години бяхте ли едно трио или две приятелки, защото горе-долу моите наблюдения за че винаги така вървеше. Примерно аз с моите приятелки първо бяхме две. След това мисля, че в четвърти или в пети клас станахме три и така до ден днешен си бяхме едно трио, което е, не знам, беше хубаво, имахме страхотни моменти. Така е било и за Скайлър, Шейла и Рейчел. Неразделни, щури, диви, които искат да пробват много неща, които искат да експериментират, да пробват доста неща в живота и наблюденията са били, че винаги Шейла е тази, която подтиква момичетата да експериментират, като примерно да пият алкохол, да пушат цигари, да пушат марихуана, да бягат от училище. Шейла е била тази, която винаги ги е подтиквала към това нещо, като Шейла е била и доста по... Така, нямало е граница на това, кое е нормално и кое не. Но момичетата, Рейчел и Скайлър, много са искали да се хареса. Тя е била така като главната в триото им, която е командвала и е казвала какво как ще се случва. И просто двете са искали да се напасват с нея и винаги се съобразявали и са правили нещата, които тя иска.
Скайлър имала и други приятелки, други познати също от работното им място, защото тя още от 16 годишна работи, от 15 годишна работи в това заведение за бързо хранене. Тя имала доста познати, които винаги са се чудили как може тя, това спокойно, добро момиче, което се учи толкова добре да прави такива неща под влиянието на Шейла. Другите познати определяли Шейла като контролираща и злобна, която винаги иска да е това, което тя каже, която иска винаги да се слуша нейната дума и която е доста така иронична с другите, доста зловеща, злобна и така мисли се за нещо повече от другите. Едно парти изненада през 2011 година променя много отношенията на трите момичета. Тогава трите пият доста алкохол и Шейла и Рейчел стават интимни. Те започват да се целуват, започват да стават малко по... така, малко повече да се отпускат, което за Скайлър е било нещо ненормално. Тя се почувствала доста неудобно, но причината да не си тръгна от партито е било, че е била пила доста алкохол. Естествено, тя се опитала да говори още вечерта с Шейла, защото цялото това нещо въобще не е пасвало на нейните разбирания, не е пасвало на нея като характер, не е пасвало на тройката, на това приятелство да се случва това нещо. След тази вечер отношенията на Шейла и Скайлър се променят драстично. Скайлър е отделена от другите две момичета. Те започват да излизат без нея, започват да се обличат еднакво в училище, за да покажат, че са много добри приятелки, както и другите хора в класа виждат, че нещо се случва между тройката, защото просто те в един момент отделят Скайлър от тази тройка, спират да й пишат, спират да извънят, спират да имат този контакт, който са имали до преди това парти. Ядосана от цялата ситуация, Скайлър започва да публикува яда си в Tinder, започва да пише постове, нещо от сорта на ще разкажа на цялото училище тайната ви и така нататък. Тогава Шейла и Рейчел също се настройват и започват да си пишат така доста напрегнати съобщения и коментари, с които се вижда, че тяхното приятелство отива към своя край, което за Скайлър е нещо много, много тъжно, защото тя е прекарала почти целия си живот с Шейла и това приятелство е било нещо много, много важно за нея. Нещо друго, което правят Шейла и Рейчел, което не се харесва на Скайлър, е, че те започват да са интимни с повече момчета, започват да експериментират прекалено много, а пък Скайлър е била малко по детски начин, може би. Не е искала да пораства толкова бързо. За нея училището, хубавите моменти са били по-важни от това да излиза с различни момчета и да експериментира, което за Шейла и Рейчел е било... Те са просто са я потискали с изречения като "Ох, ти си като недорасло дете" и така нататък, което е карало Скайлър да се чувства много неудобно и да се чувства просто тъжна и отритната от групата. При малките им опити да приятелството да се задържи, те винаги се карат, просто нищо не е както трябва. Винаги Шейла и Рейчел нападат Скайлър и тя се чувства много зле. Това забелязват и родителите, които я съветват просто да се отдръпне от Шейла и Рейчел, защото виждат, че те просто и влияят по лош начин, влияят зле на емоциите, влияят зле на чувствата й и тя го приема доста, доста тежко. До 2012 година отношенията на Скайлър, Рейчел и Шейла се променят драстично. Това се вижда и в постовете в Twitter. До 5 юли 2012 година, когато Скайлър получава съобщение, тя излиза през прозореца, качва се в сива кола и никога повече не се прибира.
На 5 юли 2012 година Скайла работи до към 10:30 в това заведение за бързо хранене. След това тя се прибира в къщи, изморена от смяната й. Родителите й по това време гледат филм в хола. Тя отива, целува ги, казва им, че е изморена, пожелава им лека нощ, казва им, че ги обича и се качва в стаята си. На другия ден Дейвид и Мери стават за да отидат на работа, но не будят Скайлър, но отиват до стаята и да види дали всичко е наред. Просто отиват на работа и я оставят да спим. Самата Скайлър в този ден има оговорка с баща им да обядват, с баща и Дейвид да обядват заедно и след това той да й остави колата, за да може да отиде на работа. Така и става. Дейвид се прибира към обяд, като детската стая е, вратата е затворена. Вика Скайлър, но от нея не се чува и следа. Той отива, чука на вратата, но вижда и че там няма никой. Вратата е заключена. Тогава той минава, те живеят на първия етаж, минава отстрани и вижда, че прозореца на Скайлър е отворен. Като под прозореца има нещо като малка табуретка, с която тя да може по-лесно да слезе и след това по-лесно да се покачи, без родителите да разберат. Баща й се притеснява много, като вижда, че Скайлър не си е в стаята. Тогава той се обажда на Мери, но тя е доста по-спокойна и казва да изчакат и че тя със сигурност ще отиде на работа, защото никога до сега не е отсъствала без да се обади или без да има някаква причина. Така че да изчакат малко и ще видят какво ще стане. Майка и в същия момент звъни на Шейла, като я пита дали знае къде е Скайлър, дали е чувала нещо за нея, защото се притеснява, защото я няма. И Шейла казва, че са се чули малко преди полунощ, но не знае къде, не са се виждали. Докато Дейвид и Мери чакат да видят дали Скайлър ще отиде на работа, шефът ти се обажда малко преди 4 часа, за да попита какво се случва и защо Скайлър не е отишла без въобще да предупреди. Тогава и родителите разбират, че нещо се е случило с дъщеря им. Те звънят на полицията, но законът в Америка е такъв, че след като не са минали 48 часа и след като момичето е избягало през прозореца, тя не се счита веднага за изчезнала, а за избягала, затова не се предприемат и кой знае какви мерки. Родителите й обаче са сигурни, че тя не е избягала. Те са сигурни, че тяхната връзка е била толкова силна, че не е имало причина тя да избяга, а всъщност в стаята й са били важни неща за нея, като контактните й лещи, зарядното й за телефона, преста й за коса. Тя, самата майка казва, че тя толкова много си е мразила кадървата коса, че никъде не е отивала без пресата си и също не се е харесва с очила, затова винаги е носила контактните си лещи. Факто тези неща са били много важни за нея, за да ги остави, за да избяга на някъде. Родителите не са съгласни с полицията и започват да търсят Скайлър, като Шейла и Рейчел също помагат в издирването на приятелката си. Те публикуват в Twitter постове с молба да се върне, че много им липсва и така нататък. Те ходят при различни съседи, различни улици, обикалят и я търсят, но за съжаление без голям успех. Докато майката не вижда, че съседа им има видеокамера, тогава тя го моли за помощ и той предоставя видеоматериала, на който се вижда как Скайлър точно в 12:30 през нощта притичва по улицата и се качва в кола. За съжаление на видеозаписа не се вижда каква точно е колата и при кой се качва Скайлър. Де факто това е единственото видео и това е последното видео, което се вижда Скайлър жива. Един ден след като разбира, че този видеозапис е там, Шейла се обажда на Мери, като иска да й каже истината за вечерта. Тя й казва, че я е излъгала и че много съжалява, че те всъщност не само са говорили по телефона с Скайлър, а и са се видяли. И тя я е взела с колата и към 11 часа от дома им. И след това я оставила към 12 часа и оставила в близост до апартамента им, за да може тя да се прибере. Това нещо не се вижда на записа. На записа се вижда само един път как Скайлър излиза и това е 12:30. Тогава родителите малко започват да се съмняват, защото и си мислят, че Шейла знае много повече, знае къде е дъщеря им, защото просто двете й показания, първият път казват, че само са говорили по телефона, след това се обажда и казва, че са се видяли. Те започват малко да се съмняват и са сигурни, че Шейла знае доста повече и знае къде е дъщеря им.
Тревожни семейство Нилс разлепя в целия град плакати с това, че дъщеря им се издирва. Те взимат цялата инициатива в издирването на дъщеря си в свои ръце, защото от началото не получават абсолютно никаква помощ от полицията, защото те просто смятат Скайлър за избягала, а не за отвлечена или изчезнала. Шейла и Рейчел са през цялото време до родителите и Шейла изстрадва самото изчезване на Скайлър много. Тя е почти всеки ден при семейството, плаче, иска постоянно да влиза в стаята, да е по-близо до вещите на Скайлър, и родителите въобще не се съмняват в нейните чувства и в нейната искреност, защото те винаги са били най-близки. Тя дори не е имала ключ за вкъщата, имала ключ за вкъщата им и си е влизала и излизала, когато тя е склате. Са били наистина като сестри. И това, че в последните месеци приятелството им малко или много се така е тръгнало в различни посоки, те не са го взели толкова насериозно и наистина са вярвали в искреността на Шейла и на Рейчел, естествено. След като минават седмици, а от Скайлър няма и следа, се намесва и полицията. Тогава те вече започват така да са сигурни, че това не е просто обикновено избягване, защото в банковата сметка на Скайлър няма абсолютно никакви плащания, разплащания. Телефонния номер въобще не може да намерят сигнал от него. И тогава те вече почват да се съмняват за нещо повече и решават да помогнат на семейството. Тогава те разпитват и двете приятелки, които за последно са видяли Скайлър на 5 юли. Шейла и Рейчел дават показания в полицията, като те са толкова назубрени, че дори полицаите се учудват как може двете да използват еднакви думи, да разкажат целия случай дума по дума еднакво. То де-факто няма какво толкова различно да разкажа, защото се е случило това тази вечер, но изказването на двете е било толкова еднакво, че на полицаите ме направи впечатление, че това са заучени реплики и стават малко по-съмнителни в Шейла и Рейчел. Като на самия райспит, Шейла е съвсем спокойна, тя не показва абсолютно никаква емоция, доколкото Рейчел е доста напрегната и през цялото време иска разговор да свърши колкото се може по-бързо. В показанията си Шейла разказва как те не са напускали града и като са взели Скайлър от дома и просто са искали да се повозят малко до центъра на градчето, в което живеят. Но камери за наблюдение забелязват как колата на Шейла напуска града точно в малко след 12:30 през нощта и се запътва към близката гора в близост до града. Когато полицаите питат Шейла защо е излъгала, тя просто се усмихва и казва: забравила съм, че сме ходили там, или нещо от сорта, но е било точно така малко с усмивка и забравила съм, че това се е случило. Тогава полицаите разбират и че тя лъже и че знае нещо много повече, което не казва. 6 месеца след като няма никаква следа от Скайла, родителите през цялото време я търсят, като публикуват във Facebook различни постове. Просто правят всичко, което е възможно, за да намеря дъщеря си. Молят я да се върне. Също Шейла постоянно публикува различни постове с молба тя да се върне, като един не публикува такъв пост, но другия ден живота й продължава съвсем по обикновен начин. На нея и на Рейчел бързо живота им продължава по обикновено, макар че те показват, нали, тъгата в това, че приятелката им е изчезнала. Точно 6 месеца след като Скайлър изчезва, Рейчел получава паник атака и родителите им викат линейка. Те я вкарват за 3 дена в психиатрична клиника, за да може да я лекува. Тогава полицаите решават да я разпитат наново, за да извлекат някаква информация от нея в момент, в който тя е лабилна. Когато полицаите отиват при Рейчел, първото изречение, което тя казва, е: ние я намушкахме. Рейчел си признава, че на 5 юли 2012 година те приканват Скайлър да излезе с тях, за да пушат трева в близката гора. Първо Скайлър отказва, защото те така и така са били в лоши отношения и са били скарани, но те я убеждават. Скайлър се съгласява накрая и се качва с двете си най-добри приятелки в колата на Шейла. Тогава те карат около 30 минути, за да стигнат до близка гора или близка така парко място, на което спират.
и се подреждат в кръг. Тогава Шейла казва, че си е забравил запалката и моли Скайлар да вземе запалка от чантата. И когато Скайлар се обръща, момичетата броят до 3 и я нападат по особено жесток начин. Първа започва Шейла, като наръгва Скайлар няколко пъти. Тя се бори за живота си, но за съжаление без голям успех, защото тогава и Рейчел започва да я наръгва и така тя не успява да се спаси. Единственото нещо, което тя накрая казва е само защо. А Рейчел и Шейла просто я гледат как умира, как изтича кръвта и просто я убиват по особено жесток начин. Като самото убийство е било планирано месеци преди това. Тяхната цел е била също да зарова тялото на Скайлар, но понеже юли месец е било много горещо, не са успяли. А просто са го заробили, просто са го натрупали с клони, камъни и листа. Скайлар умира и доста дълго време след това никой не знае къде, защото нейните най-добри приятелки играят толкова добра роля, че никой не разбира, че те са виновни. Рейчел разказва абсолютно всичко на полицаите. Тя разказва как са планирали убийството, как са говорили за това, как са купили всичко необходимо, как в вечерта на 5 юли те са сложили кърпи, мокри кърпи, резервни дрехи, кухненски ножове в багажника на колата и са отишли да изпълнят мисията, която са планирали. В началото полицаите не могат да задържат Рейчел и Шейла, защото тялото го няма. Без тяло не могат да ги обвинят, нищо, че Рейчел си признава. Когато полицията пита Рейчел защо са го направили, тя просто казва, ние вече не я харесвахме. Което според мен е толкова ужасно. Те не дават през всичките процеси, през цялото време на историята, те не казват защо всъщност са го направили. Единствената причина е защото вече не са я харесвали, защото не е пасвала в тяхната тройка, в тяхното приятелство, не е пасвала с тях. Което е толкова болно. На 16 януари 2013 година Рейчел показва на полицията горе-долу къде са затрупали тялото на Скайлар, но тогава насякъде има толкова много сняг, че полицаите не могат да намерят нищо и трябва да чакат още известно време, докато се разтопи снега, за да намерят останките от Скайлар. През март 2013 година вече се установява, че това наистина са останките от тялото на 16-годишното момиче. Всички са потресени. Родителите на Скайлар не могат да повярват, че това са го направили момичета, които почти всеки ден са били в тях, в тяхната къща. Помагали са в търсенето на дъщеря им. Плакали са заедно с тях. Седяли са в стаята на дъщеря им. Въобще родителите са наистина шокирани. Шокирани от това нещо, което правят Шейла и Рейчел. Двете най-любими приятелки на тяхната дъщеря. Полицията намира също и следи от кръв в колата на Шейла и така те я задържат. Двете момичета са осъдени като възрастни, нищо, че са били само на 16 години. Възрастта не е имала значение в този момент в съда, защото те са планирали убийството. Това не е било убийство, което им е хрумнало на момента. Те са го планирали месеци напред, планирано убийство. Рейчел получава 30 години затвор, защото е помогнала в разследването, е помогнала в това да намерят тялото на Скайлар, докато Шейла получава доживотен затвор. Като на първото дело тя дори казва, че не е направила нищо, че не е виновна, че не го е извършила. Нещо ужасно, което прави Шейла също е, че когато намират тялото на Скайлар, тя публикува техни снимки в Tinder и отгоре пише, че Скайлар е най-любимият човек в живота и че много съжалява за това, което се е случило и че много я обича и че много я липсва и направо това момиче е било наистина болно.
макар че не е осъдена като болна, психическото ѝ здраве е нормално. Когато видях снимките на двете момичета вече в затвора, колко усмихнати са, колко добре направени са, как позират се, но нищо не се е случило, ми стана толкова тъжно, защото едни лица могат толкова много да ни излъжат. Едни момичета, които са смяли заедно, прекарали си най-хубавите години в живота заедно, накрая причиняват това на едно момиче, само защото не го харесват. Прекратяват живота на едно момиче, което е имало прекрасно бъдеще, защото е обичала това, обичала е да учи, обичала е, имала е цел в живота само на 15 години. Те прекратяват живота само защото ним не я харесва ли вече? Ох, не знам, този случай също много ме шокира, може и да си лечи по начина, по който говоря, но по някой път се очудвам как може да има толкова зли хора и всъщност какво са си мислили Шейла и Рейчел, че ще им се случи. Естествено на тези въпроси няма и отговор, ама мислили ли са си, че всичко ще премине, че няма да ги заловят, че всичко ще е окей? Не знам. Нямам отговори на въпроса. Ще ми е интересно да разбера вие какво мислите за историята. Нещо, което прави семейството на Скайлър през годините е да се бори за нов закон, който се казва Законът на Скайлър, в който полицаите да помагат повече на изчезнали тинейджери, а не да ги обявяват просто за избягали, да не се прави нищо. В техния случай това е нямало да помогне, дори да е имало този закон, защото Скайлър е била мъртва преди те да разберат, че тя е изчезнала. Но в Америка и в целия свят има толкова много тинейджери, които просто изчезват и полицаите се бавят с издирването им само защото ги смятат първо за изчезнали. Има там различни критерии, по които те гледат, но семейство ние се бори точно за това и успява. В момента в Америка има такъв закон, който се казва Законът Скайлър, който цели точно това да подпомогне всяко едно семейство, на което детето изчезва по някакъв начин. Семейството на Скайлър също прави като мини парк на място, на което е намерено тялото на Скайлър. Те слагат там пейка, снимка на Скайлър, всичко така е с много цветя. Има документален филм, който може да гледате. Аз не съм го гледал все още, но там бащата на Скайлър разказва страшно много за нея. Самият той описва дъщеря си като едно слънце, което винаги, когато е влязло в стаята, е огрявало, защото има едни хубави тръпчинки, винаги се усмихвала, винаги е гледала хубаво на живота и е било едно много добро дете, единственото им дете. Шейла и Рейчел имат право да обжалват присъдите си, когато станат над 30 години. След някоя друга година имат право да обжалват и да излязат евентуално на свобода, което се надявам никога да не се случи, защото щом са извършили нещо такова на най-добрата си приятелка, какво ли могат да направят на някой непознат. Искам и да знам. Това беше днешното видео. Надявам се историята да ви е била интересна. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ме подкрепите, като харесате видеото и се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Пожелавам ви една прекрасна седмица. Бъдете здрави. Усмихвайте се повече, защото животът никак не е лош и трябва да се радваме на всичко, което имаме. Чао! До следващата седмица!